играем на Subway Surf и мисля за пот. Така. Точно така. Аз си хакнах да не ми свършат парите. И имам една паричка, естествено. Благодаря, що иначе. Точно също. И съм номер една хакер на котината. Защото не го хакнах, аз един мой френд. И като чуете френд, не учила аз английски shut up, окей. You shut up, окей. Затова викам френд. Аз загъбих. Така стана, че... окей. Така. Не го хакни сега. Няма смисъл да събирам пари. Така, да си има. Така. Сега в момента играя с Таша. Опа. И мисля сега да си мина рекорда. И докато не си го мина, аз нема да прекрата тая шуратия. Не знам защо мърдам го. Това почти свърши. Това е Алекс. Там, дето виждате. О, да. Точно така. Лили записа Паун как се пише. Уоу! Александър Георгиева. Да ги опишем подред. Всъщност, мисля, че няма право да ни каже имената. Усета, това е детско предаване за деца по цялия свят. Умрем тук, умрем. Умрем за пица. За шанса си да просто да се возя. Аз един мой приятел, да ще ви покажа само да свърши магнита. Казваме без парично летене. Така, ето сега свършва. Ето ние просто си пътуваме без пари. Малко платихме. Така. Стигате. Няма да плащам, аз съм VIP, не плащащата. От тази VIP, не от нормалната. И аз съм с любимия си Халбърт. Навърна. Съм като мене. Съм бързо. Така. Да. Знам, че правят тъпи смешки. Просто като не са точно използвани, докато съм сама. И просто трябва да казвам нещо, защото аз да говоря не как ще живея. Така. Опа. Така. Една моя приятелка ми пита. А твоята твоят канал ще се превърне в момичешки, защото аз също такива правих игри. После само правих момичешки работи и това после за неща, които се случват на момичетата. И аз само я гледам и я питам, кои неща? Тя. За оцеляването, не без пари, за оцеляването в живота на момичетата. И няма спокойно, няма да го направя. Момичето е свръхсекретно, не може да се споменава. Така, социална мрежа. Няма да един просен лайк. Добре, всъщност може и да има.
страхота. Социалната мрежа да не я спомена, не. Ето. Хай. Научи неща. Прегледах канала. Добре, кое е това? Дето това и тя там също с една друга моя бивша, чуйте, бивша приятелка. Казахме, загубихме си детството. И да, тя понеже е на 16. Уникална. Просто такава уникат, разбирате ли? Унитев. Всъщност не знам какво означава Унитев и мисля, че беше някаква кампания. Така че мисля да не го казвам, защото сигурно. Сетих се, това е. Сега трябва да се извиня. Значи, това се сетих, че е за деца, родители. Много се извинявам. Не знаех, забравих. Добре, мисля да спра за стъпите шеги и коментари към относно приятелката ми, която е Шантава. И искам на края на клипа си ви задам един въпрос. Всъщност не, сега ще го задам какво на края. Кой ви е любимият холборд, който най-често използвате, имате? И така. И ако питате, може ли да ми кажеш хака? Не, защото това е малко. Как може аз да съм толкова голяма? Скоро тази вижте отстрани има малки такива. И той да ме догонва. Това е нормално. Кученцето му толкова невинно, миличко. Толкова изглеждащо. Сега. Да. Значи това не е най-добрият ми избор за играта. Всъщност. Не, аз харесвам тази. Добре, аз си лъщам за пътуването. Аз харесвам този характер. Този човек. Дето. Игра с нея. Ама, тук точно не е харесвам. Не, натиснах един бутон. Така, както и да е. Опа. И това според мен също е още тъпо. Да, знам, че е гадно, че използвам. Но. Добре, ще снимам следващия клип. Ще снимам следващия. Сега, като има пак поражение, няма да използвам ключ. И следващата игра изобщо няма да използвам ключ. Дали мога да би? Само. Е така един. За доброто старо време. И ще използвам. Така. Обещавам. И това не знам откъде идва. Така. Магнет. Изъм. Как може той да държи хем магнит, хем меч? Мистери completed. Много много такива. Трябва да искам. Може ли да го натиснеш и там да продължувате. Да, това е това. Избирам. Така, видим. Кой? Това е много написа. Ще ви кажа къде само да изгледам. Не е тая. Тая ли беше? Да, е тая. От Бангкок.
Или банк. Така. Елвис. Здравейте. А не, това е Рекс. Нищо, ще му викаме Елвис. Така, това е Мира от Арабия. А тук просто може ли да не я коментираме? Лос Анджелис, Венеция, Рио, Сидни, Гърция, Нью Йорк, Кения, Трансилвания, Токио, Холидей, Хавай, нищо, Рок, нищо. А не, това от планетата Токанчи Ютани. Аз кой да си зарем Хогвартс? Там. Също е този ли? Или... Искам всъщност да ги видя всичките, за да разбера кое е нейното. Тя къде е? От Бангкок. Лас Вегас, Арабия, Лос Анджелис, Венеция, Рио, Гърция, Нью Йорк, Кения, Трансилвания, Токио. Значи съм Сидни, Венеция, Лос Анджелис, Арабия, Лас Вегас, Атлант. Ето го. Някаква костенурка. Не. Искам нещо с сили. Това. А не. Това. Това е много ясно. Така. Хопа. Две париж. Богаташът на земята. Не е много яко това. По-бавно от предишното според мен. Ти няма ли се затушиш, бе? Пим. Пам! Айде! Един каза, че ще използвам един. Ако искате, върнете и вижте. Защото маше всичко е позволено. Сериозно! То мира му толкова лесни работи. Просто мисля какво да бъде. Да само да покажем кой ми е. Така погледнете, да, има долу. И не е заради това, че имам апдейтното, си заради мен. Петре! Антоне! Всичките! Той Антон ще го убия. Добре, мисля това да бъде, за да не има свидетели. Добре, довиждане и